Здравейте и събедната прогноза за времето. До края на деня у нас ще остане слънчево и отново топло с максимални температури между 28 и 33 градуса, в югозападните райони до 34-35. У нас ще духа слаб вятър от северо-исток. Не само ние се радваме на прекрасно късно лято, така е в по-голямата част от Европа. Само един циклон от Италия разведрява обстановката с дъждове и гръмотевици в тези райони на континента. Грамотевични бури се очакват утре и в Русия и Украина. У нас и утре ще остане слънчево и почти тихо. В четвъртък и петък обаче ще има повече облаци и условия за краткотрайни валежи на отделни места. Тогава и ще захладне. Максималните температури в петък ще се понижат с около 5 градуса. В събота и неделя отново обаче ще се радваме на слънце и нормални за края на лятото температури между 26 и 31 градуса. Такава е нашата прогноза за времето. Сега ви желая хубав следобед с ТВ7.